Атанас, аз проблемам вече гледат телевизията. имаме доста голямо предизвикателство този път. Днеска сме му задали нещо, за да затворим устата на всички, които казват, той не може да пее, какво прави, той е в X-Factor. Той ни е всъщност X-Factor е за това да се научиш да пееш също. Това не е само да не можеш. От мен да внимаваш много и да вярваш в това, което пееш. Все още се чувства, че си леко срамежлив, аз пея. Да. Искам да му изпееш нещо, което е... Да, типично това. Това нямаш никакъв проблем. Да, въпросът е да инжектираш това самочувствие и в Енрике. Сега като бях Енрике, сърцето ми направо... Много се притеснявам като пея. Това е пей перфектно, хората веднага ще се фанат за това. Но какво те интересува какво ще се фанат хората? Ти трябва да си истински. Нали? Много ми се спекал с тази песен. Спекли сме го, ама няма. пак е важен ход за него. Имай преди, че си в супер ръце. Тази девойка. Тя ме направи известен. Атанас Колев. Would you dance if I asked you to dance? Or would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? Or would you save my soul tonight? Or would you tremble if I touched your lips? Or would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die with the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you swear that you'll always be mine? Or would you lie? Would you run and hide? Am I in too deep? Have I lost my mind? Well, I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. You can take my breath away. I can be your hero. Атанас Колев очаква да гласувате за него на номер 17 415. Аз нямам търпение да чуя коментарите на
Любо. Браво, браво, браво! Ти не спираш да ме изненадваш. Това беше като запис. И аз искам да продължавам да те слушам как пееш, въпреки че ти си супер атрактивен и безкомпромисен в рапирането и ти всъщност си рап звездата, си рап сензацията на X-Factor. Обаче пеенето толкова добре ти седи, ти успя да ме накараш да повярвам, че ти си певец на тая сцена. И това беше уникално, добър, мега, як, жесток акт тази вечер. Браво, браво! Наско, не те приемам по различен начин от другите певци в отбора на Саня в момента. Ти си абсолютно певец. Енрике Иглесиас така звучи. Според мен той дори наподобява същия тембър като... Нали? Не, според мен Наско си го изпя по негов начин. Много сериозна фраза показа, много красив тембър. Супер беше. И емоционалност, което е много важно. Да. Ти беше емоционален в пеенето си. Аз единствено искам да те попитам, ти комфортно ли се чувстваш в този модел поведение, когато става въпрос само за пеенето? Да, наистина да. Това е много важно, че е така. Супер беше днес. Наско, хората, които те харесват, след тази вечер ще те нарекат Наско ангелогласни. Хората, които обаче не те харесват, а ти знаеш, че такива има, си кажат, време е Наско да си ходи, той не може да пее, той е един рецитатор. Това, което е най-важното, е, че има адски много хора, които мислят едното и адски много хора, които мислят другото. Което означава, Наско, че ти ги вълнуваш, ти ги интересуваш. Това не е гласът на България. Това не е България търси талант. Това е X-Factor. А X-Factor е онова, което кара хората да говорят за онези, които го носят. Ти го носиш, ти си X-Factor и най-голямо доказателство е, че най-песимистичният по отношение на тебе член на журито в мое лице, къмто днешна дата, го казва абсолютно открито: Саня, ти си X-Factor-ът. Браво! Победа! Победа! Ох, Атанасе, когато ти дадох тази песен, мислих, че ще ме замериш с баскетболни топки. Благодаря ти, че с такова детско въодушевление се хвърли да пееш. Благодаря ти, че се справи така, както се справи. И също така искам да ти кажа нещо. И то е, че е чест за мен да се движа до теб в това предаване. Благодаря. Наско, днеска, понеже ние много общуваме и зад сцената и с тебе и много се майтапим, обаче аз днеска те забелязах на репетиция, тук ти трепереше една вена, беше много напрегнат. Как го преодоля това нещо? Аз за първи път те виждам как така, се стегна и как го направи сега тази вечер? Кажи ми този спортен дух. Искам и аз да го имам. Ами, не знам как. Бях наистина... За първи път се притеснявах много, защото е нещо различно това, което направих. Току-що обаче много ми хареса. И не знам, просто си казах изживей го. В смисъл, това се случва един път и ти трябва да излезеш и да се забавляваш, независимо какво се случва, защото живота продължава. Това X-Factor се случва един път. Така че няма време да си гриза ногтите и такива неща. Трябва да се забавлявам. Много си прав. Срам е, че ми го казва човек на половината на моята възраст. Всеки път Наско показва, че е на точното място в точното време. Наско е шампион и като всички истински спортисти се бори с това, което му пречи да върви напред. За това и Наско пропя и става все по-добър. А докъде ще стигне, решавате вие. Гласувайте за Атанас Колев на номер 17 415. Гласувайте, за да не го видим на квалификации за оставане в групата утре вечер. Успех! Наско, остани при нас. Да, всъщност той остава при нас, защото сега ще посрещнем отново всички заедно на сцената.